хората, които говориха сутринта, за това, че родителството всъщност не възниква тогава, когато станеш родител. И факта, че си родител, не те прави, нали, родител в смисъла на най-добрия грижещ се за детето. И сега ще представя две колежки, които ще ги представя заедно. Те ще говорят заедно, просто не се разбраха коя ще говори първа. И за това ще ги представя и двете. Ще си прочета все пак представянето на всяка от тях. Райна Марвакова е психолог по образование, работи в малката къща до Южен парк от нейното основаване през 2013, а вече почти година и нейн ръководител на екипа. Работи с деца в риск и техните семейства, консултанти по случаи на насилие, участва в групите за взаимопомощ за родители, които са организирани по проект. Краси Попова е клиничен социален работник, консултира родители индивидуално и участва в групите за взаимопомощ за родители и е член на екипа на малката къща от 2010 година. Дани, оставам вие да се разберете как ще продължите. За записа на живи. Рени, важни неща казваш. Вземи микрофона, за да ги чуя. Така. Преди всичко искам да ви представя този слайд като идеята на екипа от малката къща в Южен парк. Истината е, че в хода на проекта, в който участвахме целият екип на двете къщи, по една или друга причина, в една или друга роля, ние също се вълнувахме за това какво правим, как го правим и кое е това, което трябва да направим по най-добър начин. Беше ни предоставена възможност това наше вълнение по някакъв начин да го представим. И ние го представихме по този начин. Това са колегите, които работят в малката къща. Вече Оксана я чухте. Ние с Краси и Райна, която беше нощна смяна и за съжаление не можа да се присъедини към нас. Обикновено след нощна смяна е много трудно човек да прави каквото и да било. Милена, която в момента е на работа. Така че към момента това е идеята на нашия екип в малката къща Южен парк. Тръгнахме оттам, че какво е всъщност това, което правим ние в нашата услуга. Тръгнахме оттам, че герба на нашата фундация е 3 много интересни, много хубави човеченци. Ние решихме да представим и малко да го модифицираме този герб в посоката, в която работим. И затова виждате, че в най-лявата част ние сме представили там, където сме ние, хората, които се грижим за децата във времето, в което те са разделени от своите семейства. Ние сме представили точно по този начин, значи един голям възрастен и малки човеци, които се очаква да станат големи човеци. И всъщност ние сме в тази конфигурация. Възрастните с повече от едно дете, където ги даряваме с любов, грижа, внимание, всичко това, от което има нужда едно дете в най-сензитивната си възраст. На Ирена беше идеята, че всъщност това, което се случва по пътя на детето от нас, хората, които се грижим за него от самото начало, в момента, в който детето поеме своя път в своята система на своето семейство, тя реши, че това е така, направи асоциацията с дъгата. А накрая си беше идеята, че така както е разноцветна дъгата, така е колоритен и нашият свят. Казвам нашия свят, света на възрастните и света на децата. Те прилично не се различават от нас. И затова ние направихме този път, го обозначихме точно по този начин. Разноцветен, колоритен,
пълен както с топлите, така и с студените цветове, но от всичко по-малко. И обич, и грижа, и внимание, и страх, и гняв, и мъка. Всичко това, което детето от своето раждане изпитва. До момента, в който в този път, така нашата цел е този малък човек да стане част от системата семейство, за това Краси малко повече ще поговори, където вече е социално приемливия начин за функциониране, за развитие и за порастване на детето, семейната среда. Също така ние се опитахме да разграничим семантично в някаква степен, да не говорим, че мисля, че български език, ако филолози ще ме подкрепят, че родителството има едно значение и смисъл, родителстването има и е носител на друго значение и смисъл. Ако родителството, което ние осъществяваме, поне нашата идея е тази, ние осъществяваме родителство на територията на нашата къща, където отглеждаме дечицата, то родителстването е процес. И вие ще видите по-късно, че ние всъщност смятаме, че родителстването това е процес на предаване на жизнен опит. Ако ние поставяме началото с това да дадем всичко необходимо на малкия човек, така че да се почувства сигурно, така че да се почувства обичано, така че да се почувства ценно, важно, значимо, така че много рано да започне да посочва себе си, когато говорим за него. Имаме тук една колежка, която много рано ги научава децата, когато става въпрос и ги посочва по име и казва къде е, и посочва името на детето. Детето много уверено посочва себе си и така много, много приятно се потупва по гърдите, така че много рано децата започват да идентифицират себе си с името си, с образа си, с това, което носят в себе си. Така че затова ние решихме, че това, което искаме да споделим с вас тук, е нашата философия за това какво представлява за нас родителстването. И за това го разграничаваме така. Тук ще се възползвам от нещо, което Дани много често казва и аз и ние всички много така подкрепяме в това нейно изказване. Тя казва, че нашите деца и децата в нашите къщи, ние сме временно място за тях и ние ги придружаваме по пътя им, докато се срещнат със своето семейство. И в контекста на консултативния център вече изкристализира идеята, че всъщност да, ние родителстваме на децата, но всъщност от момента на появата на родителите, първоначално сякаш започваме да родителстваме на родителите. А след това предаваме този опит на тях, за да могат те самостоятелно да функционират като система. Аз ще продължа. Това работи ли? След това, което каза Рени, аз ще вметна това, което каза Мириана за чушката и лимона. Срещата на две системи. Като време, че чушката и лимона са някаква микросистема, то малкият човек е също една система. И начинът, по който тия две системи влизат в допир. И начинът на приемане. Приемам, че семейството, родителите са също система, която си има своето съдържание, своята структура и своите процеси, своите взаимовръзки. То малкият човек също носи в себе си своята история, своята миналото, колкото и да е малко детето. Както казва колега, детето още бъде от родност и носи своята история. Това, което ние правиме, как да улесним процесът на срещата на тези две системи. Системата родители и системата дете. Всяка от тези две системи си носи своите емоции,
своите радости, своите страхове, своите притеснения, своите съпротиви. И когато често пъти се случва при първоначалния контакт между осиновител и дете, или биологичен родител или дете, точно да се проявяват тези несъзнавани реакции, които всъщност ние носим от миналия си опит. Често пъти ние отхвърляме лимона и чушката, докато всъщност екипът ни е тази брънка, тази част, която прави напасването между детето и родителите. Така. Да, трябва да се започна с това, което... Работеше и този ли? Защото не го усещам за това. Някакси тук. Така, трябва да се започна с това, че да, когато трябваше, аз пак съм по хронологията и по тези неща, които искам да представя пред аудиторията, в смисъл, че това, което правим, се опитваме и смея да твърдя, че не го правим просто от рутина. Всичко това, което се случва в малката къща, имам предвид и в двете малки къщи, се случва, защото ние мислим и непрекъснато обсъждаме какво и как би било най-добре за детето да правим това, което правим ежедневно. Ежедневно е наистина това да бъдат задоволени неговите потребности, да бъде съсут памперс, да бъде облечено, преоблечено, да бъде нахранено. Но в същото време ние обсъждаме помежду си и точно този момент, който е много важен за едно дете. Да се чувства сигурно, да се чувства обичано, да се чувства принадлежно. Всички вероятно сте участвали в други обучения или в презентации, в които до болка ви е позната пирамидата на Маслоу с неговите потребности. Така че ние тръгваме наистина от ниското ниво, но се стремим да поддържаме баланса на всички нива. Искаме децата ни да бъдат и да се чувстват сигурни, да се чувстват обичани, да се чувстват, че са уважавани и те самите постепенно започват да изграждат уважението към себе си. Защото това пък е много важно после, когато заговорим за срещата с родителите. Сега, системата родители, колегите споделиха и разказаха много от своят опит за това какво се случва, както и самите родители, когато вземат решението да осиновят дете, вземат решението изобщо да бъдат родители, защото на мен ми се ще да не разграничаваме и да не вкарваме такова разграничение. Родител е родител, този, който се грижи, който отглежда, който създава и съблюдава цялата тази система, за която говорим, от потребности, така че да бъдат удовлетворени, така че да могат децата да израснат по начина, по който родителят може би е инвестирал своята мечта и своята нагласа за това какво да бъде тяхното дете. Истината е, че да, родителите идват със своята история, така както чухме историята, примерно, на някои от родителите тук. Те идват със своите желания, със своите нагласи. Те идват със своите очаквания, но идват и с огромния колорит от емоции, това, което говорих в предишното ми изложение. И всичките тези, целият този колорит, това е нещо, което трудно може да бъде преработено, през което се преминава изключително трудно. И малко са хората, които могат да го правят сами. Такава беше и идеята, когато започнахме да обсъждаме идеята изобщо за консултативен център. Защото така или иначе ние го виждаме това тогава, когато се срещаме с тези родители, с тази система родители. И имахме идеята, че точно в този момент те имат нужда от подкрепа, те имат нужда от разбиране, те имат нужда от валидизиране на целият този колорит от емоции. Има много страхове, които са свързани точно с това, че те са на едно място, където предстои да бъде осъществена, може би, тяхната мечта. Дали това е тяхната социална мечта, да бъдат пълна социална система, мама, тати и дете, или тяхната мечта като хора,
така че да има на кого да предадат своят социален опит, своят преживелищен опит. Истината е, пак казвам, че сам човек трудно би могъл да се справи и има нужда от подкрепа в такъв момент и най-вече от валидизиране на този колорит от емоции. Да, ние сме написали тук, че системата родители имат да изглежда някаква цел, която е свързана с социално приемлива включеност и предаване на опит. Да, все още битува мнението и не само битува, но мисля, че това е етап от индивидуалния жизнен цикъл на всеки от нас. Всеки от нас е започнал своето развитие в система. Всеки от нас е получил своя опит и го е надградил като възрастен, но преди това е бил дете. Така че родителите, които идват при нас, те също имат своят личен опит. Било като деца, било като възрастни и имат нужда и потребност този опит да бъде предаден. Сега, ние родителстването, аз продължавам да твърдя, че родителстването е по-точният термин, може би, защото това е процес, това не е еднократен акт. Това е процес, в който, пак преминавайки през стълбицата на потребностите на Маслоу, знаем, че на върха на пирамидата стои необходимостта всеки от нас да се чувства на мястото си, или така наречената потребност от самоактуализация. И всичко това, когато има баланс между останалите нива, физиологични потребности, потребността от сигурност и безопасност, потребността от обич и принадлежност, потребността от уважение и самоуважение. Така че да, родителстването е процес и то е стъпка, а може би голяма крачка за някои, а може би е просто част от моя живот, така че аз наистина да мога да постигна този баланс, тази хомеостаза, за която говорят биолозите, така че да се чувствам хомогенна система с моя партньор и с моето дете. Ще да добавиш? Ти така или иначе се говори за срещите? Относно срещите, много е важно за нас, като професионалисти, да разбираме и вътрешните светове на клиентите си и колко е нужно всъщност семейството да отвори пространство за малкото човече в своята конфигурация, за да се възстанови от това семейство. И всъщност ние сме възрастните, родителите на родителите, които подпомагат родителите да преодолеят кризата от среща, да преодолеят кризата от промяната, защото това е ново събитие в техния живот и да продължат напред. Като тези хора винаги могат да се връщат при нас като към сигурен родител. Това е което мога да кажа. Така, относно срещата на двете системи, системата на детето и системата на родителя, на родителите, нека да говоря в множествено число. Аз пак се връщам и малко така ретроспекция. С Краси само преди 2 дена, докато обгрижвахме децата, защото така ние си участваме в директната грижа ежедневно, говорихме точно за това. За това, че всеки от нас носи в себе си записи, така да го наречем, файлове, които са ни предадени от нашите родители, които ние самите сме изградили като някакъв наш опит. И в същото време ние носим и неща, които са останали в нас, които са останали като записи, като тогава, когато сме били деца. Същото се отнася и за всеки един от родителите. Така или иначе,
при тази среща се осъществява не само между самото дете и двамата родители, а тази среща се осъществява между детето и още други двама индивида. И те всичките се очаква да създадат това пространство, за което говори Краси. Тук е нашата намеса, където ние улесняваме този процес. Защото истината е, че родителите, идвайки при нас, при първата среща с детето, искат някакси нещата да се случат, след като е казано А, да стане веднага Я. В смисъл такъв, днес се запознахме, решихме, това е нашето дете, и ако може още утре да си го вземем. Разбира се, включвайки се в този процес, съумяваме да... Това, разбира се, това, което казах от А до Я, е първоначалното отреагиране на това, което родителите носят в себе си като огромното желание, което вече е на път да бъде осъществено, да станат пълна система. Нашата намеса тук е този процес да стане по добър начин, с взаимно приемане, защото, както сме написали тук, очакванията и на двете системи са близки. Така както родителите имат очакването, че могат да бъдат или приети, или отхвърлени, така и детето има някакво такова очакване вътре в себе си. И ние сме ставали свидетели на такива срещи и на такива контакти. Но в същото време, точно за това пак казвам, че този момент, в момента на срещата, има нужда от намеса, която да бъде деликатна, която да бъде придружаваща, съпровождаща, така че и двете системи да могат да преработят по добър начин тези огромни страхове, които носят в себе си. На което също искам да обърна внимание, освен че емоциите на двете системи са еднакви. Очакваните възможности от срещата също са еднакви. И на някакво ниво и детето, и родителите споделят еднакви очаквания. Дали ще бъде прият? Да. Дали ще бъде прият? Може би това е едно основно очакване и от двете страни. Често пъти мечтаният образ в родителя за очакваното дете не се припокрива с реалното дете, с което той се среща. Ние точно се намесваме там, където има разминаване и се опитваме да адаптираме системата родители с системата дете. Ако ме разбирате. Значи, това, което в заключение бих искала да кажа е, че момента, в който родителят е направил избора си да бъде родител, това е най-важният момент. Какви са побудите и какво е предизвикало и какви са били причините за това решение? Всеки знае за себе си. Но момента, в който вече родителството може да бъде факт, това е другият важен момент. Защо? Това, което каза Краси. Защото идеята, идеалният образ, за това аз като родител и аз като семейство може да се реализира. И тук е момента всъщност тази реализация да стане по добър начин. Така че да има достатъчно възможност и на двете страни да се напаснат едни към други. Аз съм говорила с много колеги, с които участват в такива обучения, в които те са по определена програма, но те споделят точно това, че много е важно каква е представата на родителя за мястото на детето в семейната система и как трябва да стане напасване. Всъщност нашата намеса е в посока, че родителите постепенно отварят
пространството на своята система, за да приемат детето, а не детето да отвори пространството си, за да приеме родителите. Така че в целият този процес на придружаване, както казва Дани, това е нашата основна идея, това е нашата основна цел. Да помогнем на родителите, да се отворят към детето, да го приемат, за да се почувства то част от тяхната система. Благодаря, момичета. Продължаваме нататък с Илана Ангелова. Тя е социален работник в отдел за закрила на детето младост, но не от тези, които седят на бюрото и се крият за него, ами от тези, които нагазват смело в калта. И тя сега ще представи точно един такъв случай, в който нагази здраво в възможно най-положителния смисъл, там където много хора не биха. Заповяда, Илана, или ако ти е по-удобно там? Здравейте! Така, вече ме представиха, така че мога да започна с това, което ще представя, една успешна за мен като професионалист и като човек реинтеграция, една история, която да, хубави кадри. По принцип работя в системата от 2011 година и един от първите случаи, които трябваше да настаня дете, да бъде изведено от семейството и да бъде настанено, се случи януари 2012 година. Тъй като не съм привърженик на институциите, които са типичните социалните институции, реших да настаня детето в малката къща в Княжево. И така започна и нашата съвместна работа с Фондация Надежда за малките, за което само мога да благодаря, че намерих в тяхно лице хора, които могат да дадат наистина алтернатива за една по-добра социална работа. Така, значи, 2012 година, януари месец, получаваме сигнал от ОМБАЛ Света Ана за детенце на 9 месеца, което е настанено в болницата след многократно преди това хоспитализиране и което се оказва, че всъщност не може да се констатира точно поради каква причина го хоспитализира толкова често. Всеки път се дава една погрешна диагноза, че детето е с тежка пневмония. Майката е непълнолетна, естествено, и не може да полага грижи за детето, при което на третия ден самоволно си тръгва от болницата и се оказва, че детето остава без възрастен и без надзор. Родителите в ДСП Правец пускат декларация, с която казват, че не могат да полагат грижи повече за детето, тъй като не могат да овладеят неговото здравословно състояние. И така се налага да го настаним. Настаням го в Княжево, след което вече ежемесечните срещи се провеждат, пишеме писма до ДСП Правец. Колегите консултират семейството. Семейството в началото много плахо подхожда в срещите с детето, посещават го много рядко, но в последствие, обяснявайки, всъщност забравих да кажа, пропуснах, че детето в крайна сметка, излизайки от болницата, е вече с констатирана диагноза астма, което вече дава една яснота относно здравословното му състояние. Колегите от Фондация за Надежда за малките, провеждайки разговори с семейството, им обясняват точно как стои въпрос с здравословното състояние, начина по който те могат да провеждат лечение и изобщо отглеждането на детето. Дават им една надежда, че не е проблем, който е непреодолим. И така, малко по малко, през месец март се оказва, че родителите подават в ДСП Правец молба с
с която заявяват желание да си върнат детето. Между март и октомври правиме 2 екипни срещи съвместно с Фондация Надежда за малките, отдел за грижа на детето младост и отдел за грижа на детето правец. Прави се ново социално проучване. Имаме 2 посещения в правец, като второто това беше нещото, което страшно много ми хареса в работата на Фондация Надежда за малките, че се работи на терен, ама в истинския смисъл, нали, на думата. Тоест отидахме на 2 пъти в село Джурово, където живее семейството. Направихме си и ние нашето проучване, разговаряхме с колегите от правец. Те видяха една надежда, че наистина може да подкрепиме семейството и да се получат нещата и детенцето да бъде върнато и отглеждано в семейна среда. Като междувременно майката беше забременяла за 2-ри път, Фондация Надежда за малките продължи да подкрепя семейството с детето, което се отглеждаше вече там и да отглежда първородното им дете, детелина в къщичката. Октомври месец направихме 2-ра такава екипна среща, при която вече закарахме дори детето и прекарахме деня в Джурово. Колегите от правец вече бяха на 100% убедени, че със съвместни действия и усилия може да се справиме с такава реинтеграция. И бяха насочени към социална услуга. Съответно майката, след като роди, вече беше сложила спирала, за да прекрати последващи забременявания. Успяха да си купят фургон, т.е. защото те живееха в една барака. Купиха си фургон, обзаведаха го, беше много подредено, имаше си условия, при които дете с такъв здравословен проблем да бъде отглеждано. И по този начин, съдействайки постоянните скайп връзка и посещения, които осъществяваха в къщичката, се оказа, че може да достигнем до един успешен завършек на нашата работа и така се осъществи тази успешна реинтеграция. И тук накратко само искам да кажа, че без намесата на неправителствена организация, изобщо без намесата на Надежда за малките, няма как да се осъществи да се завърши до край това, което ОЗД-зата понякога имаме желание и виждаме потенциал в хората и семействата, с които работиме, тъй като те могат да окажат материална, финансова, морална подкрепа и не на последно място емоционална. Това са хора, с които се работи много лесно и приятно, тъй като подходът, който използват, е много гъвкав, индивидуален, насочен към личността, така че да не се разделят хората по пол, възраст, социален статус, здравословно състояние и така нататък. Подхожда се с разбиране, с емпатия, с доверие и тази взаимна работа доведе и до това успешно реинтегриране. Сега детенцето е щастливо, те продължават да подкрепят семейството и всъщност, уповавайки се на християнските принципи за любовта, която дават на децата, които отглеждат в къщичката, надеждата и вярата, които дават на семействата и на нас като социални работници, само може да доведе до един щастлив край за всички. Благодаря. Благодаря много, Илана. Предвидели сме в момента време за кафе пауза. Ако обаче имаме вашето добро благоразположение и предпочитане, можем да преминем напред и после просто да приключим малко по-рано, да имаме възможност после да си говорим и да си пием кафето. Как предпочитате? Да свършим по-рано. Добре, продължаваме. Надявам се да минаха всички снимки, но важните ги видяхме. Тук имаме възможност
за въпроси, ако имате, но можем всъщност да ги оставим за накрая. Добре, никой не изгаря от желание да попита нещо. Затова приемаме, че сме отговорили на вашите въпроси, сме ги превърнали в любов. Кафе паузата я пропускаме и отиваме нататък. Перспективи пред социалните услуги и работата с хора, в чиято полза са те. Тук ще дам думата на Наталия. Наталия Михайлова е консултант по създаване, консултиране и анализ на услуги за подкрепа на семейства в риск. Ако до сега нашите колеги и всъщност и родители, всеки говори от своята гледна точка, Наталия е един от хората, които могат да погледнат нещата в доста голяма картина, от гледна точка на социалната услуга и всичко, което я съпътства. Така че се надявам тя да внесе още една допълнителна гледна точка на това, което се опитваме да направим като един цял спектрум. Заповядай, Наталия. Благодаря. Тук имаше друг микрофон. Здравейте, колеги, от мен. Да, това, което ще кажа, може би е малко по-различно. Днес беше един много емоционален ден. Имаше много родители, които говориха и колеги, които разказаха за своята работа. Какво правя аз в този проект? Поканиха ме да помогна още когато планираха проекта колегите от Надежда за малките. И аз се съгласих заради едно нещо, което и днес ме води тук пред вас. А това е дълбокото ми убеждение за това, че услугите, които сега наричаме резидентни, които Надежда за малките наричат къщички, които в нашата нормативна уредба се наричат центрове за настаняване от семейен тип, имат изключително голяма и ключова роля в работата с семействата. Изключително голяма и ключова роля имат професионалистите, които работят в тези услуги за това децата да живеят в семейна среда. Така че моята роля беше да помогна при планирането на проекта и по-насетне да съпътствам екипа в дългия му път през обучение и консултации за това как да работи консултативният център още по-добре. Аз не трябва да сменям. Аз ще ги сменя. Не, ако някой ми каже правилното копче, мога и сама. Напред. Напред. Само напред, Наталия. Само напред. Тук имаше един друг слайд. С какво каза Дани сутринта? Дани сутринта каза, че Васко е дете, вероятно, което е живяло в някои от техните къщички. На въпроса къде е у дома е казало на улицата с татко ми. Това е изключително важно и аз ще започна от тук, че за децата, които се отглеждат в извънсемейна среда, на които се налага за определен период от време да не са си вкъщи, вкъщи и от дома остават мястото, където е тяхното семейство, пък дори това място да изглежда по този начин, по който колегите ни го показаха в село, как беше? Джурово. В село Джурово. И друго нещо искам да кажа преди да продължа, че колегите от Надежда за малките, според това, което поне аз видях, са изминали целият път на деинституционализация за 5 години. И са го прескочили този, който нашата държава се опитва да направи. Тоест, за 5 години те са разбрали няколко важни неща. Разбрали са своята изключително голяма роля в това да бъдат първото място, където децата да се отглеждат по добър начин, в среда близка до семейната, с обич и грижа за тяхното развитие, но са разбрали и другото нещо, че това просто не е достатъчно, че е необходимо да се работи активно с биологичните осиновителските семейства, за това този престой да бъде максимално кратък за тези деца. Тоест, направили съм. Имаше една схема, сега ще си намеря схемата. Направили са така, защото в центъра на професионалните им усилия да стои семейството, преди още да направят консултативния център и са разбрали, че усилията им трябва да бъдат насочени към това да обединят всички ресурси около семейството, независимо дали тези ресурси са в разширеното семейство, в приятелския кръг, в съседите, в другите социални услуги, в здравните услуги,
така щото това семейство да се чувства сигурно и защитено. Тогава, когато може, разбира се, защото ние разбрахме днес, че това е дълъг, сложен и понякога никак не е лек процес. А тогава, когато биологичното семейство по различни причини не може да се справи, да потърсят друга сигурна среда и да помогнат на тази друга сигурна среда да бъде постоянното място за живот на децата. Като си мисля какво да ви кажа днес, защото се представя, че е петък след обяд, че след една тежка изморителна седмица, един ден, който ще започне с разказ на родители, аз се обърнах към един доста уважаван от мен преподавател по социална работа от Канада. Така че това, което ще ви разкажа сега, е малко провокативно, за което ще ме извините, но аз дълбоко уважавам Том Гарфът и това, което той е изследвал и години наред е работил, за да разкаже какъв е смисъла на резидентните услуги. Това е превод, така че ако някъде не е съвсем точно, ще ме извините. Но според мен това, което той казва, по най-добър начин илюстрира развитието на услугата, Магия нарича алтернативна, аз си обещах, че няма да казвам резидентна, но онази услуга, която Надежда за малките са направили, 5 години са я развивали, усъвършенствали и се допълнили с консултативния център, за да я окомплектоват като място, където професионалните усилия се срещат, за да помогнат на родителите и децата да живеят заедно. Какво е казал Том Гарфът? Това, което той е писал и изследвал, е свързано с развитието на услугите в среда близка до семейната, услуги, които се предоставят извън семейната среда. Той казва, че през годините професионалистите са стигнали до едно изключително важно нещо и са го разбрали, а това е, че децата, които се отглеждат в тези услуги, не са нашите деца. Ние днес цял ден чувахме от колегите от Надежда за малките, че това са техните деца. Да, това са техните деца. Техните деца са, защото те ги вземат от раждането им, от първия момент, в който идват на този свят някога, но те не са техни деца. И те са си дали сметка вече за това. Това е професионализма, да си дадеш сметка, че това не е твоето дете, детето, което обичаш, детето, на което искаш да помогнеш и детето, което искаш да подкрепиш, за да живее в семейна среда. Това са децата на своите родители. Ние сме там, ние като професионалисти сме временно в техния живот и след това те трябва да отидат при своите родители, независимо дали това са техните биологични родители или са осиновителите. Резидентната услуга не е дом. Тя е алтернативна услуга, както Магия нарича, иновативна, различна, тя не е институция, но тя не е дом. Думът е там, какво беше казал Васко? Думът е там, където е татко ми. И това там не е физическото място, където Васко иска да бъде, защото сигурно и на него не му харесва да бъде в фургона, в къщата, която няма врати и прозорци, понякога няма и покрив, а е там, където са неговите родители. За това се върнах към Васко Дани и ти откраднах цитата сутринта. Семействата не са враг. В Надежда за малките това са го разбрали много рано, още когато са създали къщичката. Не случайно те започнаха този ден с разказ на родител, който е получил помощ от тях, родител, който се е почувствал сигурен и за много кратко време е продължил или започнал, не знам, да се грижи отново за своето дете. Това е част от професионалното веро и от пътя за развитие, поне според моето разбиране, на тези услуги, които сега богато са представени в цялата ни страна. Според мен опита на фундацията трябва да се ползва именно в тази част, в разбирането, че семействата не са враг, напротив, семействата са партньори. Ние днес чухме много пъти от колегите да говорят за придружаване, за партньорство, така че те не са враг. Врагът е проблемът, който семейството има и не може да се справи само с този проблем и затова има нужда от професионализма
на всички, които биха могли да помогнат. В случая това са успешно са се справили колегите от организацията. Трябва да ви кажа, че въпреки така прилично богатия ми опит от работа в социалната сфера, аз бях изключително впечатлена от огромния брой случаи на деца, на които те са помогнали. Защото всички тези 73 деца си живеят в къщи. Това къщи, което е сигурно и стабилно. Нали така? Правилно ли разбрах? С изключение на тия, които живеят все още. Да, те са само 12, така че са 60 тези, които живеят в сигурна среда. Така. Продължавам с нещо, защото се връщам, аз прочетох каква е темата на този панел. Темата на този панел е свързана с това, как от тук насетне тези услуги могат да продължат да работят и да бъдат и стават все по-ефективни по отношение на осигуряването на сигурна и стабилна среда на децата. Колегите направиха този консултативен център в опит и успешен да покажат как може да се подкрепят семействата успоредно при работа в малките къщички. Едно от нещата, които казва Том Гарфът и което все пак е бъдещето, защото към момента това все още не се е получило, е свързано с целенасочеността на професионалните усилия на всички ангажирани, които видяхте на първата схема, целенасочеността към това да се осигури тази сигурна семейна среда. И той казва, че не бива да разделяме работата на различните професионалисти. Ние видяхме тук един опит, който е добър и вероятно и много други случаи бихте могли да разкажете, когато колегите от отдела за закрила на детето, колегите от услугата, в която живее детето, т.е. от малките къщи, от консултативния център са работили заедно. Т.е. това обединяване на усилията би трябвало да бъде бъдещето, перспективата пред развитието на услугите. Т.е. да не разделяме работата с семействата, а да я направим целенасочена, за да може професионалистите, работейки заедно, да постигнат съответния резултат. Много ми хареса това, което каза колегата Йоанна от отдела за закрила на детето. Тя каза, ние не можехме без усилията на фундацията. Ето това е бъдещето на социалната работа в България. Това може би не е единствения, не е първия случай, но това е осъзнаване на професионалистите, че само съвместната работа в една посока ще доведе до съответните резултати, защото няма как ние всички да искаме да помагаме на семействата и да вървим в една посока, а ние самите да не сме се договорили за това каква е тази посока, защото ако не знаем къде искаме да отидем, вероятността да отидем на друго място просто е много голяма. Резидентната услуга или иновативната или новата услуга, за която тук колегите цял ден ви разказват, това е услуга, която е в подкрепа на семейството. Да, тя е услуга, в която се отглеждат децата. В случая това са малки деца. Те са в така съвсем ранна възраст, но тя е в подкрепа на семейството. Да, и отвън изглежда сякаш усилията са насочени към това детето да бъде обгрижвано, то да бъде нахранено, повито, да се грижат колегите за неговото развитие, но истината е, че грижата за това развитие, насочена към осигуряването на сигурна среда, в бъдеще, поне според моето разбиране, би трябвало да бъде свързана с това услугата да функционира в подкрепа на семейството. Нещо, което те сега направиха като модел. И аз така искрено се надявам, че те ще продължат и че просто то няма как да не продължат. Защото имат шанса да го направят и защото виждат резултатите от своята работа. Това аз приключих толкова бързо. Така че това исках да кажа аз. За мен това, което аз виждам в организацията и което преживях заедно с екипа, всъщност е процеса на развитие на
центровете за настаняване от семейен тип в България. Надявам се, че не ми се привижда и че това наистина е така и че организацията, която работи за това да бъде тук и сега, докато хората имат нужда от тях, ще насочи усилията си, както го направи в рамките на този проект, към това да ползва капацитета на екипа, на колегите, които работят с децата, за да направят малка революция, защото това е малка революция. Представете си тук колко професионалисти имат, колко много опит. Ако някой преди 10 години ви беше казал, че тези услуги, които са за отглеждане на деца извън семейна среда, ще почнат да работят за подкрепа на семейството. Беше почти революционно преди 10 години, а сега вече те направиха този опит и за мен той е много успешен. Пишем от мен. Няма да нужда, така е безполезно. Бутнах там часом. Трябваше. Всъщност, аз не знам дали бих могла да направя по-добро обобщение на това, което направи Наталия. Заключава се в едно изречение. Надежда за малките е направила деинституционализация. Край точка. Всичко е готово. Всъщност много благодаря на Наталия. Аз много я уважавам. Познаваме се от години. Споделям нейното мнение за това, което тя каза. Тук се чуха много благодарности, много признателност към организацията. Всъщност не си мислете, че целта ни беше да го чуеме, не че не ни харесва. По-скоро това, което ни е водило като идея, беше да събереме хора, колеги, професионалисти и да кажем, ние работиме от 5 години, вече повече от 5-6, направили сме това, ето го нашият опит. Ако вие препознаете нещо от това, което ние сме направили, вземете го. Ако искате да ни питате, ако искате да научите още, заповядайте, добре дошли сте. Ние сме отворени да дискутираме, да говориме, да споделяме опит. По-скоро ми се ще наистина да чуеме дали имате въпроси, дали ви се струва това, което казваме, невъзможно да се изпълни или да се постигне. Защото центровете за настаняване от семейен тип са услуга, която навлиза сега, нали, макар че ние работиме от повече години, сега последните години, особено нали, нови, вече познати са центровете за настаняване от семейен тип, които трябва да заместят големите институции. На мен лично би ми било интересно да чуя как колегите от тези центрове нали, виждат това, което ние правим, като изпълнимо или не изпълнимо, като желателно или не желателно. Защото всъщност това е, което нашият екип прави. През едни социални услуги, обозначени като резидентна грижа, всъщност излизаме много от рамките и от методиката, трябва да кажа, нали, на тези социални услуги. Моето разбиране вие нарушавате. Да, тук няма представители на ДАСТИ АСП, така че може да говорим и за това. Да, но когато всъщност трябва да нарушиме не, бих казала аз, но да отвориме границите, в които работиме, нали, да станат малко по-широки, го правиме, не махаме границите. Така че това е, което аз по-скоро да дадем думата на колегите, ако искат нещо. Ами да, Найди се опитва всъщност да даде думата в момента на вас. Голяма част от вас сте колеги от ЦНСТ-та. Работите с друг тип клиенти, както никак не обичаме да ги наричаме, но поне обобщаващо за всички. Със сигурност имате някакъв опит. Сега, наистина, методологията, която е разписана, методологията, по която работим, онези неща, които стоят в документа, който би трябвало да ръководи начина, по който ние ръководим услугите, е ограничен и не вярвам някъде дори да пише, да се споменава родител. Може би, да. Но истината е, че ние излизаме от тези рамки и за нас е важно и ценно да чуем
случаи, може би, в които вие сте излязли от тая рамка, какво сте се сблъскали, или пък, ако не сте, какви въпроси бихте имали към нас, които имаме очевидно, нали, известен опит с това. На първия сигурно е най-трудно, но после на всички кънтящите въпроси ще излязат. Ами, мисля, че можем да приемем вече, че няма въпроси. Не прибързвам, като отнемам напрежението от плещите ви. Сладки има, кафе има, заповядайте. Появи се въпрос, знаех си, че в момента, в който кажа, че приключваме, някой ще се цели. Нямам въпрос, не знам дали това е временно, но искам да кажа, че мисля, че се бяхте достатъчно изчерпателни. Но пък искам да благодаря на Маки и, разбира се, на екипа, хората, които работят, защото създадохте един модел. И мисля, че сега присъстваме на учителето на втори тип нов модел, иновативен, т.е. работата с родителя, който всъщност липсва в ЦНСТ-та. Така че, мисля, че колегите от ЦНСТ-та, т.е. този модел вече го следват или се опитват да го следват, доколкото и познават. Се надявам да продължим да следват и този нов създаден от вас модел за работа с родителя, защото родителя нужда наистина от подкрепа. Не само хубав биологичната част е нещо хубаво, но след това ежедневието вече те затрупва и съответно, както отговоря на купищата въпрос. Така че благодаря ви за това, че работите толкова активно и че пък не може да бъдем част, разбира се, от това да чуем докъде стигаха вашия втори модел на работа с деца. Много благодаря. Аз съм сигурна, че голяма част от нашите предизвикателства и вашите идват и от факта, че разполагаме с ограничени ресурси, разбира се, но може би следващата тема, по която ще се съберем и повод, ще е за това как можем да си помогнем в усилието да направим услугите си по-независими и по-гъвкави на това да отговарят на предизвикателствата на тези комплексни проблеми, които идват ежедневно при нас. Заповядайте на кафе и да си говорим по-неформално. Много ви благодаря.